Уважаеми дами и господа, посрещнете на сцената група за автентичен фолклор Red Hot Chili Peppers! Силни аплодисменти за Red Hot Chili Peppers, група за автентичен фолклор. Не, стойте на сцената. Микрофона е тук на тази част. Искам да ви задам няколко въпроси. Благодарим. Отскоро се чу за вас, че съществува такава фолклорна група. Кога сте създадени? Вчера. Вчера? Само, че прекъсваме. Добре, кой е ръководител на групата? Идеята е от 18 век. Аха. Ние сме демократична формация, нямаме ръководител. И си правите каквото си искате. Последен въпрос. Какви са вашите бъдещи творчески планове? Турне първо в страната, после в чужбина. Къде точно в чужбина? И до година пак тука. Тук трябва да минете. Всички велики ли стартират от тук. Силни аплодисменти за Red Hot Chili Peppers!